хора, започваме с ново видео на Brawl Stars и както виждате са малко копии, 5157 и събирам за 5300, където ще има, както видяхте, както виждате, старото. И ще играем сега с Бъс и ще играем Soul Showdown, така че да, започваме направо. И дано да спечелим с Бъс. Аз с Бъс по-точно доста печеля. Но тук има герой, който е добър. който е добър за шоудаун. И това е Едгар. О, аз срещу Барли. Убил го. О, аз срещу Тарали. Мега лесно. Просто съзнай. Сега отива при Тари Глеко прави. Така вече имам... Как се наричаш това? Едгарчо. Така убих Едгар. Останаха 4 бrawlера. О, Гриф. Така не е Гриф. В какъв ти Гриф, бе? Ела. Така. И шоудаун. Аз срещу Роза. Ето я Роза. На колко я остави. И да, хора, поне че сме така. Да, добре беше играта и... Да, само да отворим яйцето. Супер яр. И... О, я да видя. Ако ще се паде? Нагнита! И да, това ще бъде от мен. Довиждане!